Много съм напрегнат, искам да излезе Лючка. Ще звъна моят човек, за да го нещо. Ало? Аз съм. Да. Чудих се дали имаш нещо като за мен. Да е по-големичко. Да. Добре, да се чакаме на нашето място. Окей, разпрах. Тръгвам веднага. Yes. Сега ще издаде един голям чук. Здрасти, брате. Бърз си постава. Веднага на място. Колкото трябва. 15. Толкова има. Някакъв ще ли? Не, знаеш, че съм точен. Сигурен ли си? Да, защото трябва да правиш по време. Хора парите. Това са ми последни. За коя? До се добър. Винаги. Хайде.